Отношението на Стефан Савов Бобчев към образованието е формирано още в много ранна детска възраст. Поради простата причина, че този човек е роден в град Елена, в семейството на, да кажем, среднозаможни хора, които обаче търгуват с Италия. Тоест той още тогава, още на местно ниво, получава солидно образование в тъй наречената еленска даскалоливница. Преподават му един от най-известните учители на времето, да речем Иван Момчилов. В същото време той още тогава научава 4 или 5 езика, за да може да се реализира. И още съвсем малък отива в Цариград да учи медицина в Висшето военно-медицинско училище на Негово Величество. Тоест, той още от малък знанието му е в кръвтата, и да се каже, в средата, която го заобикаля, и семейна, и учителска, и училищна. В същото време, в последствие в Москва, когато той получава образованието си, той го получава като някаква ценност. Там му преподават изключително известни учени на световно ниво. И поради тази причина той смята, че човек трябва да се образова през целия си живот и да следи възможно най-актуалните неща, които излизат. В последствие, когато той работи в практиката, когато е адвокат или съдия или политик, той не спира с научните си занимания. Тоест, той винаги се доусъвършенства, както е модерно да се казва на днешен език, учене през целия живот. Специално за Свободния университет той го прави, според мен, поради две причини. На първо място е икономическата и политическата обстановка на изолация на България след Първата световна война и че българите, както казах, трябва да си подобрят отношенията, икономическите и дипломатическите, с съседните държави, с Близкия изток. И помежду другото, първите занятия на Свободния университет са отворени и за студенти, и за слушатели, т.е. за хора, които работят. И в същото време те се провеждат вечер, за да могат хората да ги посещават. Нещо, което е невъзможно в Софийския университет. Той разграничава юридическото образование от икономическото и създава ново дипломатическо образование, защото смята, че България трябва да има изключително подготвени кадри в тази област. Тоест, това е едно съвсем ново и иновативно училище. А самият Свободен университет, или както се казва Балкански близко-източен институт за социални и политически науки, е създаден също така, за да Бобчев да може да помогне на много свои приятели, които са от бялата емиграция, учени, които бягат от Русия. И също така е създаден и по тяхна идея, защото е имало такива университети и в други държави. Тоест той заимства идеята от тях и я реализира тук. Но най-ясно личи отношението на Бобчев към образованието в приветствените му речи към студентите на Свободния университет, когато той им казва, че трябва да учат и не само да запомнят, а да могат да обработват знанията, които имат, за да може светът да бъде отворен към тях, че трябва да знаят множество езици, за да могат основно, големите европейски езици, за да могат да четат, защото на тях се превежда всичко. Или пак, ако се върнем на актуалността на идеите на Стефан Савов Бобчев и преведено на съвременен език, може да се каже, че той иска от всички свои студенти да имат една функционална грамотност. Тоест, Стефан Савов Бобчев, когато води лекциите си и когато води упражненията си в университета, той не преподава. Те са просто едни записки, в които той ги насочва, но след това дава огромни списъци с литература и задава задания, в което студентите да ги прочитат и сами да изкажат мнението си по даден въпрос.
Ако трябва да определя професор Бобчев с едно изречение, кое би било то? Ами, това е много трудно, но аз бих се спрял на една думичка, да речем космополит. Защо? Защото за него той показва, че граници в науката и в обществото няма и подхожда изключително умно и с загриженост към хората, които заслужават да им се помогне.